Здравейте! В момента се намираме на обектът на компанията Synergy Build, за който ви анонсирах по-рано, за проекта, който в момента се изпълнява и на който ще станете свидетели в следващите 18 месеца. Буквално раждането на една нова сграда. В момента виждате текат усилени работи по изграждането на основите и на фундамента. До този момент е изграден изкопа е направен, както и подложния бетон е поставен. Също така може да ви кажа нещо много важно, защото преди да се поставят основите има доста работа, като се слага хидроизолация, след което и защита на въпросната хидроизолация. В момента виждате как се стоварват и арматурните железа, които ще бъдат част от арматурата, от плочата, фундаментната плоча, която ще бъде изградена с тази въпросна арматура. Всичко се прави изключително прецизно и по план. Хората работят усилено, както може да видите, вече изкопът е придобил така доста по-мащабни завършени размери. Можем да го снимаме по-отзад, за да придобиете по-добра представа. Както и подстъпите към самата сграда. Виждате, има инфраструктура. Всичко е изградено. Въпросната сграда сега ни остава да проследим как през следващите 18 месеца ще бъде построена, което наистина си е едно предизвикателство, но аз лично не се съмнявам, че хората, които го строят, ще го изпълнят максимално професионално и по най-добрия начин. Това е за сега от нас. Очаквайте нови включвания.